Най-често установената от огнеборците причина за пожарите в сухи треви и храсти е проявената от хората небрежност при боравене с открит огън. Това може да доведе и до възникването на бедствени ситуации, трудни за овладяване пожари, разпространяващи се бързо в различни направления, обхващайки големи площи в труднодостъпни и пресечени терени. Сухото време, изсъхналата растителност и вятъра са фактори, които бързо усложняват пожарната обстановка. Поради това, за ликвидирането им се изисква привличането на значителни сили и средства. Знаете, че всяка година от юли, август, септември започват сухите треви, така да кажем и храстите. Нашия апел, ние на нашата страница на МВР сме написали доста неща по отношение на действия, като лично като граждани, лично като юридически лица, като физически лица. Това по някакъв начин трябва да възбуди на хората. Виждате, в последно време и сега даже сутринта гледахме, има много горски пожари и едно небрежно отношение към това води до последващи много глобални щети, както за екология, така и за изразходвани ресурси и средства, които по потушаване самите пожари. Така че опасно е, пожароопасна е сезона и молим всички граждани да спазват правилата. Най-вече когато е излязат на къмпинг или пък, примерно, ловците, когато са съответно там в самата зона, дружинка и се осъществяват ловуването. Тоест, спазваме правилата. Според статистиката, в 99% от случаите горските пожари се причиняват от човешката небрежност.